официално излезна първия official teaser трейлър на Ninjago Dragons Rising Part 2. Така че аз викам да започнем да реагираме, няма какво да губим, като преди да започнем, естествено, бих ви помолил да лайкнете, да се абонирате, да коментирате и да споделите, да ви благодаря за 100 абоната и да отидете и да гледате видеото за giveaway, така че след това може веднага да отидете и да го гледате, ако вече не сте го гледали, така че да. Трейлъра е тук. Знаем, че в новият, по-скоро в Part 2 ще имаме Джин. И аз нямам търпение да видим Джина, така че нека го направим на скорост на произвеждане 0,25 и да започваме. Така, тук виждаме града, виждаме ето тук града и виждаме драконите. Ето ги драконите, както може да видите, летят към Драгън Кор храма, който изглежда много яко, човек. Вижте храма как е в някакво като дърво. Ето тук имаме Ния, Лойд и Арин. На този дракон трябва да е Сора. Може би там ще е Кай. И тук предполагам трябва да имаме Зейн. Тук виждаме Арин, Сора и Wildfire как отиват в някаква врата, отваря се някаква порта. Тук виждаме някаква змия от Мерлопия, която се спуска по въже. Тук виждаме Кай Wildfire как минават през някакви капани. Ето тук виждаме меха на Кол, каменния мех на Кол с новото му абилити, който е уникален човек. И тук виждаме Кай Wildfire през някакви капани, които да минават, което е яко. Тук виждаме това какво е, дори не знам. Това трябва да е... Това Dragon Core трябва да е, не съм сигурен, не знам. Ето тук виждаме Сора как се бие с някакъв нов... What? Това трябва да е някакъв нов герой, който нямам търпение да видя кой е. Защото това да не е Spirit of the Temple, не знам, човек, нямам си идея. Виждаме как се бие с нинджите, значи няма да е от добрите. Holy fuck. Брат, Джина! Братле, този Джин изглежда уникално в някаква роба. Леле, мале, Джина е брутален. Защо червен? Той не трябва да е червен. Изглежда много по-червен. Леле, брат, Джина изглежда много яко. И тук създава някакво ядро, предполагам. Той, нали, тъй като Джина има елемент на сила вече. И предполагам, той сега трябва да използва. Виждаме този огромния дракон, човек, който пълва някакъв огън или това, не знам точно какво е. Но, окей. Трейлърът е 18 секунди. И е просто невероятен, брат. Видяхме Джина, който изглежда много яко. Ето го. Това е Джина. Видяхме тоя, който се бие с нинджите. Не знам той кой трябва да е. Видяхме как Кай и Wildfire минават през някакви капани. Видяхме меха на Кол. Меха на Кол, който е уникален, човек. Уникален е. Новото мобилити го прави целия в камъни. Това е много яко, човек. За сега все още не сме видяли Джей. Така че да, мисля това да е от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, лайкнете, абонирайте се, коментирайте и споделяте. Аз бях Ангел, вие гледахте FreshForce 2.0 и до следващото видео. Чао от мен.